Но майната му, богатия притежава пасиви, а заможният притежава активи. Не може хем да ядем торти, хем да отслабваме. Това е уникална новина. Подчертавам, заможността изисква лост. Обаче не ставаше мамка му. Много тапанарски казано, но това е. Правите грешка. Това беше за преди 15 години. Не се възползвайте от тези два лоста. Колкото по-голям е лоста, с който разполагате, толкова по-голям ще е резултата, който получавате. Добре дошли в света на парите с мен, Макс Бакоян. Да ви попитам, колко пари изкарахте днес без да работите? А колко бихте искали да изкарате? Ако има дупка между двата ви отговора, сте попаднал, както знаете, на правилното място. Целта на този канал е да накара парите ви да заработят за вас, вместо само вие да работите за тях. От предходното видео научихте какво е да си богат. Както и, че целта ви в никакъв случай не трябва да е богатството. Ако сте учуден от твърдението ми, то явно не сте го гледал. Правите огромна финансова грешка, гоняйки богатството. Ударете паузата на това видео, идете на предходното видео, изгледайте го и тогава продължете да гледате това видео. В това видео ще научите как богатите да работят за вас. Как да станете шефа на богатите. Шефа на богатите, правилно ме чухте. В това видео ще научите как да станете заможен. Какво означава да си заможен, каква всъщност е разликата между богатството и заможността и защо моята цел е да ви направя заможни. На въпроса всеки ли може да бъде заможен, отговорът е безапелационно да, всеки може да бъде заможен. Но първо две думи за мен и защо изобщо да ме слушате. Аз съм Макс Бакоян и съм основател и изпълнителен директор на Tavex. Ние сме пазарният лидер в обмена на валута и най-отговорно твърдя, че променихме облика на тази услуга в България абсолютно завинаги. През далечната 2009 година създадахме и пазара на инвестиционно злато, сребро и платина. Аз лично имам над 16 години опит в търговията за злато, сребро и валута. Аз финанси се занимавам от вече над 21 години. Тоест, тези видеа са базирани на образование, на опит, постижения и уроци, научени по трудния начин. Никога, абсолютно никога не взимайте съвети от хора, постигнали по-малко от вас в съответната област. Това е като някой много дебел човек да ви е персоналният треньор. Няма да го искате, нали така? Ако някой е постигнал по-малко от вас в финансите, не взимайте съвети от тези хора. Ако някой е постигнал по-малко в бизнеса, не взимайте съвети от тези хора. Обяснявам ви от кой пиедестал говоря аз. Така че да започваме. В предходното видео дефинирахме богатството и заможността. Нека обаче го повторя, за да съм сигурен, че знаете конкретно за какво говоря. Според тълковния речник, богатия притежава скъпи блага, заможният притежава продуктивни активи. От тук идва и основната разлика между богат и заможен. Богатия притежава пасиви, а заможният притежава активи. Разликата между двете, за онези вече, които от вас знаят, а за тези, които не знаят, на пасивите стойността намалява с времето. На активите стойността се увеличава с времето. Затова, както аз, така и вие искате да сте заможни, да притежавате продуктивни активи, които създават критична маса, чиято стойност не само се увеличава с времето, но и ви носи пасивен доход, който в най-добрия случай покрива изцяло месечния ви разход. На практика, освобождавайки ви от оковите на задължителния труд, даващ ви свободата да разполагате с най-ценния ресурс за абсолютно всички ни – нашето време. Ако съм ви претоварил с информация в предходните няколко изречения, не случайно е така. Скочих няколко крачки напред и стигнах до крайната ни цел, а именно натрупване на критична маса, която да работи за нас, носеща ни пасивен доход, покриваш изцяло месечния ни разход. Тези три изречения ще променят живота ви за винаги, ако ги овладеете. Затова ще ги повторя. Натрупване на критична маса, която работи за вас, носеща ви пасивен доход, покриваш изцяло месечния ви разход. Това е целта на този канал, това трябва да е вашата цел, това е моята цел за вас и това е моята цел за мен самия и всички близки около мен. Това видео обаче не може да стигне толкова бързо до там. Това видео е за предходният етап. Етапа на заможността. Тоест,
натрупването на тази критична маса, която да работи за вас. Това е заможността. Натрупването на тези активи, които да ви носят в последствие пасивен доход. Това видео има за цел да ви обясни какво е заможността, както и има за цел да ви накара да повярвате А, че може да сте заможни, и Б, какво означава да сте заможни, и С, да не искате да бъдете богати. Следващото видео, след това видео, ще е на тема кои са 5-те категории критична маса. 5-те категории на заможност, така да ги наречем. Защото реално пасивният доход може да покрива различни нива от вашия лайфстайл. Така че не забравяйте да се абонирате, за да не го пропуснете. Разбира се, с камбанка, че YouTube е изключително селективен какво да ви показва и какво да не ви показва, а вие в никакъв случай не искате да изпуснете това как да станете заможен, кои са нивата на заможност, за да може да живеете живота, за който си мечтаете, нали така? Така че абонирайте се с камбанка. За сега обаче, най-важното в това видео е да разберете, че именно тя, критичната маса, е продуктивният актив от тълковния речник, който ще ви осигури нужният пасивен доход и ще ви направи свободни и заможни. Преди да ме осъдите обаче, че това е много философско и напълно непостижимо, мен ми е лесно, стоя се тук от пиедестала, говоря някакви глупости, това няма как да стане, нека да ви спра. Може би в главите ви веднага се появява някаква фантазия, когато го обяснявам това цялото нещо. За усмихнат човек на яхта, акостирала на екзотичен остров, като Леонардо Ди Каприо, усмихващ се с чаша мартини в ръка, както гледаме, че живее Джеф Безос. Или някой караш Ферарито си в Монако, или някаква друга фантазия за заможността. Но аз не ви говоря за фантазии. Не говоря за някакви имагинерни, много трудно постижими и далечни от реалността неща. Говоря ви за абсолютно реални възможности, а не за някакви сцени от филми. Ако живеете с 3000 лева на месец или с 5000 лева на месец, гореописаните мисли, които ви споделих, са мираж, както за вас, така и за мен самия. Поне за момента са мираж. Впоследствие, колкото повече надграждаме знанията си и в този канал, и извън него, ви гарантирам, че за част от вас, за част от нас, те няма да са мираж. Но за момента са мираж, така че нека ги паркираме настрани. Нека се придържаме към реалността. Какво реално е да сте заможен човек? Вие, ако изкарвате 3000 лева на месец или 5000 лева на месец, или ако по-скоро живеете с 3000 лева на месец и живеете с 5000 лева на месец. Какво ще означава да сте заможен вие? Нека да направим нещата доста по-реални, за да видите, че са абсолютно постижими. Ако живеете с 3000 лева на месец, вие се нуждаете реално погледнато от 36 000 лева на година, за да живеете, нали така? 30 000 по 12 месеца, 36 000 лева. Тоест, вие в един момент бихте търсили пасивен доход от 36 000 лева на година. Ако намерим възможности за инвестиране, за които ще говорим по-нататък, не сега, но като намерим възможности за инвестиране на 10% възвръщаемост на година, вие реално погледнато се нуждаете от 360 000 лева критична маса, нали? 10% от 360 000 лева са 36 000 лева, които са абсолютно правилно инвестирани, но за това няма да говорим в момента. Окей, може да поговорим съвсем малко. Преди да си кажете кой ще ми даде 10% възвръщаемост, ще намерим кой да ви даде 10% възвръщаемост и да е гарантиране споко. В момента градим знания. Стъпка по стъпка. Вие всъщност се нуждаете от 360 000 лева критична маса, която трябва да натрупате. От предходните ми видеа за приход, за разход, за спестявания, които ако не сте ги гледал, ви препоръчвам силно да го направите. В тях стана ясно, че да заживеете с 3000 лева на месец, тук подчертавам, вие трябва да изкарвате 5000 лева на месец, от които да спестявате 2000. 2000 лева спестени ежемесечно и инвестирани правилно ще ви дадат 360 000 лева критична маса в рамките на 9 години и 3 месеца. Тоест, тези 2000 лева от една страна могат да ви помогнат да живеете богато.
Ако не разбирате какво имам на предвид това да живеем богато, моля, изгледайте предходното видео. Смятам, че описвам брилянтно как живеят богатите. Тези 2000 лева могат да ви помогнат да живеете богато. Обаче от друга страна могат да ви направят заможен в рамките на по-малко от 10 години. След което вие да решите: ще продължите ли да работите и да натрупвате критична маса, още повече и още повече, да спестявате по 2000 лева на месец, да не ги пипате и те да се доакумулират, или ще продължите да работите, но ще удвоите лайфстайла си, благодарение на новия ви пасивен доход, тъй като вече имате нов път и сега изкарвахте 3000 лева на месец, сега вече имате нов пасивен доход от 3000 лева на месец, 3 плюс 3, 6000 лева, може да направите този избор тогава. Или пък ще живеете по същия начин, но от пасивен доход, който ви позволява да разполагате с цялото си време, или с други думи, напускате работа или там каквото правите, продължавате си живеете с 3000 лева на месец, 36 000 лева на година, от критичната ви маса 10%, това не яде от критичната ви маса, вие имате пасивен доход и не работите. По друг начин, това, което се опитвам да ви кажа, е, че в момента, в който стигнете до там, вие ще имате избор. Ще имате избор от все готини опции. Тогава, с мъдростта, която притежавате тогава, след 9 години и 3 месеца, вие ще може да вземете решение. Ще работя, няма да работя, ще продължавам да увеличавам критичната си маса, няма. Това вече ще е ваше право на избор, което, в интерес на истината, ако не го бяхте направили и бяхте харчили тия 2000 лева всеки месец, вие нямаше да имате право на този избор. Математиката е същата, ако живеете и с 5000 лева на месец, дори е доста по-добра. Спрямо формулата, която ви дадах в предишните видеа, да повишаваме лайфстайла си с 50% по-бавно от прихода си, вие трябва да изкарвате 9000 лева на месец, от които да заделяте 4000 лева, първите 1000 лева не влизат в уравнението, 5000 лева по 12 е 60 000 лева. Тоест, ако искате да живеете с 5000 лева на месец, то вие трябва да изкарвате 9000 лева, от тия 9 да спестявате 4 и да живеете с 5. Първите 1000 не влизат в уравнението, 1000 плюс 4 прави 5, плюс още 4 заделени прави 9. До тук математиката е ясна, нали така? Тоест, в този случай, вие бихте търсили 60 000 лева на година пасивен доход, нали така? 5000 по 12 е равно на 60 000. Тоест, вие търсите 10% възвръщаемост от 600 000 лева критична маса. Тук обаче в интерес на истината, заради силата на натрупването, за което става и ще става все по-често въпрос, което ще е тотално отделно видео, тъй като това е супер важно нещо. Айнщайн го е казал: сложната лихва, силата на натрупването е 8-то чудо на света, толкова е важно, но заради силата на натрупването, в този случай ще са ви нужни само 8 години и 2 месеца, за да постигнете 600 000 лева критична маса. Математиката не лъже. И преди да ми кажете: човек, кой ще чака 8 години, за да постигне критични маси, да живее с пасивен доход, бла-бла-бла. Замислете се, колко бързо отминаха последните ви 8 години. Моите излетяха ето така. Аз не мога да повярвам, че Тавекс е на 16 години и аз от 16 години се занимавам с тази компания. Не мога да повярвам, че са на 43 години. Времето лети все по-бързо и все по-бързо. В интерес на истината, замислете се също така и колко от нещата, с които се поглезихте през последните 8 години, които ви караха да си мислите на момента, че живеете богато, ги помните изобщо. Аз спомня само няколко такива неща, които сме направили. Повечето са приключения с семейството ми. Не си спомням. Може би единственото нещо, което си спомням, че си купих, е този часовник, който си го купих преди почти 10 години. И тогава си казах: първия път, когато изкарам 5000 лева на годишна база на месец, на 60 000 лева на година, ще си позволя часовник, който да струва една моя месечна заплата. Този часовник тогава струваше 5000 лева. Това е нещо, което спомням, тъй като е маркиращ момент във времето покупка, а не просто нещо, което съм си купил. Почивка с семейството ми, първият път, когато отидахме на катамаран, е нещо, което никога няма да забравя с приятели. Беше супер яко. Общо взето много малко неща, които са ме карали да се чувствам богато през последните 8 години. Аз лично ги помня и мога да си ги припомня. Може би проблема е в моята памет. Но колко от тях вие всъщност си спомняте?
Тоест, през последните 8 години, колко моменти на богатство си спомняте? А за колко от тези моменти в момента бихте си казали, ако се върна назад, пак ще си ги купя, добре, че си ги купих, направих най-правилното решение. И за колко си казвате, може би не трябваше да си ги купя. Ако е така, за повечето, то вие не искате да сте заможен. Ако за повечето вие си казвате, че сте искали да си ги купите, добре, че беше страшна пукница, харчих максимално много, беше ми много готино, окей, файн, не ви осъждам. Просто вие не желаете или все още не сте достигнал до мъдростта да бъдете заможен. Може би в един момент ще достигнете от тази мъдрост. Но в момента това видео не е за вас, така че по-добре не продължавайте да го гледате, тъй като то за вас няма смисъл. Реално погледнато няма само един верен начин. Единственият верен начин не е само моя. Просто това видео няма да ви свърши абсолютно никаква работа. Защото именно в избора какво да правите с 50% от увеличаващият ви се доход се крие отговора дали искате да живеете богато или искате да живеете заможно. Както винаги, можете да имате всичко, но не може да го имате едновременно. Може да сте богат и да се глезите. Можете и да сте заможни и да натрупате критична маса, която да се грижи за вас. Но не може да ги направите и двете едновременно. Не може хем да ядем торти, хем да отслабваме, освен ако не сме на Оземпик. Разликата между богатия и заможния не е кадърност, не е талант, не е повече възможности, не е повече късмет, а избори, правени с години наред. Това е уникална новина, ако се замислите. Разликата между дебелия и слабия също не е, че на единия гена му е чак толкова зле. Не е въпрос на външни фактори. Въпрос е, че единия яде повече от другия, единия яде повече грешна храна от другия и единия спортува много по-малко от другия. Може би и не се наспива толкова колкото другия, пие повече алкохол от другия. Общо взето, разликите не са във външни фактори и не са в гена, а са в изборите, които правим години наред. Така че това наистина е уникалната новина. Вие имате възможността да сте заможния, правейки правилните дългосрочни избори. Лошата новина е, че изисква време да станете заможен. Както стана въпрос в предходното видео. Богат може да станете веднага. Заможен не може да станете веднага, не можем да станем веднага. И другия проблем на заможността е, че никой няма да знае колко заможен сте всъщност, защото няма да има показност. Вие не знаете колко пари имам в инвестиционния си портфейл, не знаете колко пари имам в банковата си сметка. Това, което знаете е, че имам часовник за 5000 лева. Това може да го знаете. Но другите неща са скрити. Тях не ги знаете. Това е моята заможност. Частта, която вие не знаете. Частта, която света не знае. Това е моята заможност. И това е заможността на заможните хора. А богат, реално погледнато, може да го играеш веднага. И то не само с разликата от 2000 лева или 4000 лева от текущия ви доход, ами и с потребителски кредити, кредитни карти, взимане на заем от приятели. Бога ми, не знам какво ли още не. Аз обаче искрено вярвам, че ако вие сте изгледал видеото до тук, то вие ще сте заможен. Защото имате търпението, мотивацията и целеустремеността. И не съм ви оттекчил с думите ми за заможността и това, че богатството е много по-показно и го получавате веднага. Онези, които изключиха видеото преди малко, след 8 години ще се чудят как сте го постигнал. Нека да разберем. Нека да влезнем малко по-в дълбокото. Както е казал Архимед, дайте ми опорна точка и лост и ще повдигна земята. Реално погледнато, заможността изисква лост. Подчертавам, заможността изисква лост. Помагаш ви с по-малко усилие да приложите голяма сила. Критичната маса е пример за именно такъв лост. Колкото по-голям е лоста, с който разполагате, толкова по-голям ще е и резултата, който получавате. Шегата настрани. Колкото по-голям е лоста, с който разполагате, толкова по-голяма ще е дисперсията, разликата между единица труд, асиметрията между единица труд и единица възвръщаемост. Само за секунда ще се върна на фантазиите. И ще ви покажа нещо много срамно за мен. Това е моя снимка от преди 13 години.
тук съм на 30. Пазя си я тази снимка в любими, за да изпитвам срам, който да не ми позволява да се върна пак там. Не е снимка, която съм споделял почти на никой и честно казано ме е срам да ви я споделя и на вас, но майната му. Реших да го направя, за да го направя възможно най-визуално това, което се опитвам да ви обясня. Мисля, че е ясно защо не съм споделял снимката. Искам чрез тази снимка да създам лост. Тогава, на 30, се държах богато със здравето си. Бях онзи човек, който ви описах преди малко. Ядях, пиех, пушех, не спортувах, имах супер много стрес на работа, бачках здраво, чувствах се ужасно, живеех богато, на момента, сега, всичко. Окей, така си визуализирайте богатия човек. Богатия човек е някой, който просто му личи. Е така да го кажем. Така изглеждам на 43 години. Ще ви покажа и още една снимка как изглеждам на 43 години. Така че виждате, че има разлика. Между снимката, която ви показах преди малко и тази снимка, двете, ако мога ги сложим на екрана, има много голяма разлика. Разликата е, че сега се държа заможно със здравето си. Внимавам какво ям и пия. Тренирам, спя по график. Тази здравословна критична маса, която съм натрупал в последните 13 години, първо се грижи за мен сега, както се вижда, второ ще се грижи много по-добре за мен след години, ако продължа да го правя, разбира се, тъй като нищо не е даденост, човек може винаги да се върне към ония мак с жълто пуловерче, който изглежда на тюлен върху лодка. Ограниченията, които си налагам днес, надявам се, вярвам, ще ми се отблагодарят в бъдеще, тъй като поне в момента ми се отблагодаряват. 30 годишният аз в тази метафора е богатия. 43 годишният аз в тази метафора е заможния. Сега, кажете ми абсолютно честно, кой от двамата вие предпочитате да сте? И аз така. Но не се постига само за една нощ. Този пример, който ви дадах, е в диапазон от 13 години. В тези 13 години съм правил какво ли не. Минавал съм на Аткинсън диети. Правил съм гладолечение 37 дни. В интерес на истината, това е много яко. Сега ще ви покажа друга снимка, която е една година след тази снимка и въобще няма да ме познаете. Ще ги поставим и двете отново на екрана, за да ви покажа, че съм пробвал абсолютно всичко, докато ме е стигал мозъка, разбирането и мъдростта, за да отслабна. Истината е, че за огромно съжаление, нон-стоп се връщах в дебелата си фаза. Нон-стоп се връщах в дебелата си фаза. Каквато и диета да направих. 37 дена гладолечение, книги прочети, не знам си какво. Поради някаква причина аз нон-стоп отново ставах дебел. И въпросът защо ставах дебел е защото не бях се възприел като трениращ, спортуващ, правилно хранещ се, наспиващ се човек, който има по-спокойно отношение към живота. Тоест, аз не се бях възприел за заможен човек. И дори искаше ми се да бъда заможен, в финансовия пример, обаче не ставаше мамка му. Докато в един момент нещо ме прещрака в главата и вече аз се възприемам като човека, който виждате вие в момента на камерата, а не като онзи стария човек. Онзи стария човек вече би ми отнел усилия, за да го постигна, защото аз се възприемам като този новия човек. Давам ви тази метафора със себе си. Буквално се усмивам със себе си на екран, за да мога по възможно най-визуалният начин да ви покажа и да ви опиша, да ви обрисувам, че изисква огромно усилие да станеш от богат заможен. По-нататък в това видео ще разберете, че то се изисква огромно усилие така или иначе да станеш от беден богат. И сега не стига, че си станал от беден богат. Трябва да станеш и от богат заможен, трябва да започнеш да спестяваш, да не се наслаждаваш в момента. Това изисква промяна на начина, по който оперира самосъзнанието. Заможността е 80% психология и 20% знание. Всичко, което ще ви кажа в това видео и всичко, което ви казах в предходното видео за богатството, е много по-малко приложими практики и много повече начин на мислене, който вие трябва да възприемете, за да може първо да станете богат 100% и второ от богат да станете заможен. Да се върнем на себе си и двете първи снимки, те са в диапазон от 13 години.
В примера преди тях, който ви дадах, за критичната маса стана ясно, че за 8-9 години нещата ще са се наредили. Нали, за 2000 лева бяха 9 години и 3 месеца, за 4000 лева бяха 8 години и 2 месеца, за да достигнете критичната маса и да станете заможен. Тук ви показвам пример за 13 години. Нека да се замислим, да продължим с математиката. Какво щеш да стане, ако спестяхте 2000 лева или 4000 лева за 13 години? Нека да видим разликата при вас каква ще е, тъй като видяхте разликата при мен каква е. За 13 години при пестени 2000 лева на месец, инвестирани правилно на 10% годишна възвръщаемост, която се акумулира спрямо сложната лихва, вие щяхте да сте натрупал критична маса от 564 000 лева. 56 400 на 10% възвръщаемост или 4700 лева пасивен доход на месец, или буквално увеличение на вашия стандарт на живот от 3000 лева на месец, които живеехте, до 4750, повече от 50% увеличение на стандарта ви на живот след 13 години, ако вие правите това нещо. Какво ще да стане, ако спестявахте по 4000 лева на месец, тъй като, както казахме, сложната лихва работи много по-добре за по-големи суми, за по-дълго време. Нека да видим там какво ще да стане. При спестени 4000 лева на месец за 13 години ще сте натрупал критична маса от 1 милион и 130 хиляди лева. Това са 113 хиляди лева на година на 10% възвръщаемост или 9400 лева на месец пасивен доход. Вие в момента харчите 5000, нали? За 5000 лева говорихме. Сега вече може да харчите 9400, двойно повече. И да не работите. Повтарям, и да не работите. Според мен, финансовата ви трансформация ще прилича на моята физическа. Ако се случи това нещо, какво ще кажете вие? Така ли е или не е така? Математиката не лъже, цифрите, които ви давам, не лъжат. Те са точно така, както ви ги давам. Разбира се, нон-стоп най-вероятно се върти в главата ви въпросът: да бе, Макс, окей, разбирам това, кой ще ми дава 10% възвръщаемост на година, да ми е сигурна и така нататък. Спокойно и до там ще стигнем. В момента сме в психологическата трансформация на това дали трябва да изпукаме всичко, което изкарваме през месеца и да минаваме на кредитни карти, или не трябва да изпукаме всичко през месеца и трябва да се научим да спестяваме, защото дългосрочно това работи добре за нас. Дългосрочно вие не искате да сте Макса в жълтото половерче, а искате да сте Макса в бордо костюмчето. Да се върнем. Махам вече себе си от уравнението, спирам да се присмивам, да се върнем на видовете лостове, защото в примера, който ви дадах, но стига съм се присмивал на себе си, продължаваме с видовете лостове, които ще ни направят заможни, нали? Все пак за това сме тук в това видео. Така че, давам ви видовете лостове, за да знаете какви са всички възможности и да знаете какви са възможните ви бъдещи цели. Но, моля ви, не започвайте да фантазирате веднага, че от това да нямате абсолютно никакъв лост, изведнъж ще минете на най-големия лост, който ще ви дам и бум, изведнъж ще станете заможен. Няма да стане. Няма да стане. Гарантирам ви. Пробвайте, ако не стане, върнете се пак на видеото, вижте кои са всичките видове лостове, вижте кой е лоста, който аз ви препоръчвам да използвате и с натрупване на знания, мъдрост и време ще минем на следващия лост и на следващия лост. Собственият бизнес е първият лост. Той е най-старата форма на лост. Малкият занаятчийски бизнес. Да кажем часовникар или айде по-стара форма на лоста ковач. Уловката е, че всеки собствен бизнес започва малък. Всеки ковач започва сам. А малкият собствен бизнес означава, че вие сте служител в собствената си компания. Изисква цялото ви време. И на всичкото отгоре, в началото най-вероятно изкарвате по-малко на час от това, което бихте получил като заплата, ако работихте за друг. Добрите новини не спират до тук. 90% от малките бизнеси фалират първата година. 90% от малките бизнеси фалират първата година, което на практика означава, че често стартирането на бизнес изяжда вече натрупвания ви капитал. Не случайно повечето хора избират да са служители. Рисковете са
просто твърде големи. 90% от случаите ще се провалите. Но всеки огромен бизнес е започнал като малък бизнес, нали така? Ако имате добра идея, не се колебайте, действайте. Ако предприемача е вътре във вас, 10% е достатъчно добър шанс. В края на живота си съжаляваме повече за пропуснатите възможности, отколкото за провалите. Спомням си в самото начало, това съм го казал в предходни видеа, ще го кажа и тук. Ми казаха, че съм ненормален на 26 години да се захващам с частен бизнес, да влизам в бизнеса на ченчеджиите, 100% някой ще му отрепе, някой от властта ще дойде и ще ни вземе бизнеса, аз нищо не разбирам от бизнес, какво знам за парите, как ще ги пренасяме. Хората виждаха всички неща, които нямаше да се случи. Те, честно казано, до голяма степен бяха прави. Само че аз бях супер наивен, много си вярвах, бях супер надъхан и нищо не можеше да ме спре, тъй като аз исках да се занимавам с това нещо. 1% шанс да имаше в съзнанието ми, аз пак щех да го направя, защото щех да пробвам. Дори се бях провалил, познавам хора около мен, които в началото се провалили, станали са, изтупали са, продължили са напред и в един момент вече не са се провалили и са много по-добре. Така че първия лост е малкият частен бизнес. Това е най-трудният лост. Има най-големи рискове при този лост. Ако не сте сигурен точно с какво искате да се занимавате и ако отвътре не усещате някаква енергия, която ви казва: пич, трябва да правиш това нещо, мацка, трябва да го правиш това нещо, това е твоята същност, не дейте се захващате с частен бизнес веднага. Нали? Не е чак толкова секси, колкото си го представяте в самото начало. Така че това е лост, има голям потенциал нагоре, обаче има и голям потенциал надолу. Втория, най-стар лост в света е персонала. Т.е. хората, които работят за вас. Това е втората най-стара форма на лост. Все пак, от 10% оцелели ковачи, занаятчии, бизнеси, една част започват да растат. И в един момент собственика няма време да свърши абсолютно цялата работа, нали така? И така се стига, щеш не щеш, до наемане на хора. С чието време и умения лоста на бизнеса ви пораства. Защото сега има повече хора, които да свършат работата, която вие започвате да създавате и ви идва на акъла. Колко персонал ще наеме бизнеса, зависи от две неща. Първо, какъв е потенциала на самия бизнес? И второ, какъв е потенциала на собственика на този бизнес? Често потенциала на собственика е много по-важният критерий, защото, както се казва, рибата се вмирисва от към главата. Ако приемем, че в нашия пример собственика е мъдър, то ролята му еволюира от работник в собствената си компания в лидер. Персонала расте, решенията, които се взимат, имат все по-голям ефект. Обаче, негатива тук е, че за съжаление персонала е един от най-сложните и един от най-неефективните лостове за създаване на заможност. Да управляваш хора си е дисциплина в бизнеса сама по себе си. Казвам ви го като човек създал и управляващ Tavex от 16 години. Ние сме компания с над 130 души персонал и сме компания, която е спечелила 7 пъти работодател на годината в България спрямо най-престижното отличие на Aon Hewitt, което измерва ангажираността на хората към компанията. Спечелването на този конкурс изобщо не е лесен, така че в последните 15 години, когато ние сме участвали, сме успяли да спечелим 7 пъти. Казвам ви го от този пиедестал. Да управляваш персонал изобщо не е лесно и ако не знаеш как да го правиш, не е много ефективно. Ако пък можеш да го управляваш персонала, то тогава стигаш до лост, който ти позволява, нека да обрисуваме какво е лост. Ако аз извършвам всяка една дейност в Tavex, колко транзакции на каса може да имаме? Колко каси може да имаме, в колко града можем да сме, колко онлайн транзакции можем да обслужим, колко злато можем да доставим, колко валута можем да продадем, колко? Не чак толкова много. Обаче, с 130 души персонал в много добре смазана машина и структура, ние можем да обработим 1,5 милиона транзакции на година. В интерес на истината, много скоро ще имаме капацитета да обслужим 2 милиона транзакции на година. И заради този огромен лост от 130 души, ние сме една от най-големи компании в България вече трета поредна година. И все пак, да придобиеш мъдростта да управляваш много хора не е лесно нещо. Голям възможен лост е, но убеден съм, повечето от вас работят за други хора
и най-вероятно виждат ужасно много неефективности в начина, по който се работи към вас. Така че принципно да управляваш персонал е доста сложно, доста неефективно, доста времеемко. Много добър лост е, един от най-старите лостове за увеличаване на размаха ви, но е много неефективен, струва много пари и така нататък и така нататък. Не ви казвам да не го правите, казвам ви какви са позитивите и ви казвам какви са негативите. Не случайно нашите конкуренти, така да ги наречем обменни бюра или тези, които занимават с търговия на злато, са така наречените в повече случаи one-man шоута. Имате едно офисче, цял живот си имали това офисче и работят от това офисче. Толкова им стига капацитета. Това е. Капацитета на лидера, главата на рибата, стига до толкова и за това лоста не може да порасне повече от капацитета на лидера. Третият лост, най-стар, е инфраструктурата. Земята и имота са следващата форма на лост. Като при тях възвръщаемостта може да е значително по-ниска от тази при бизнеса, често е значително по-ниска от тази на бизнеса, освен ако отдаването ви на имоти не ви е бизнес или арендата на голямо количество земеделска земя не ви е бизнеса, но ако разполагате с един имот, два имота, няколко декара земя, е доста ниска възвръщаемостта ви, но пък от своя гледна точка не ви яде толкова много от времето, тъй като днеска е неделя, аз съм в офиса и записвам това видео. Цяла седмица бях по срещи, прибирал съм се в 7:30 вечерта, другата седмица, понеделник и вторник, съм и до 7 вечерта, тъй като имам ангажименти, и в 8:30 вечерта заминавам за Лондон, където трябва да се видя с Royal Mint в Кардиф относно музея, който създаваме на инвестиционно злато в Пловдив. За който ще говорим по-нататък. Да, създаваме музей на инвестиционното злато. Много яко. Но графика ми е ангажиран. Изисква време. Земята и имота не изискват толкова време. Доста по-сигурни са, доста по-пасивни са. Така че в единия случай имате повече време и сигурност, а в другия имате повече възвръщаемост. Така че да, може да имате всичко, но не може да го имате едновременно. Имота също е форма на заможност, този имот, в който дори живеете, макар и изключително ниско продуктивна, да не кажа дори непродуктивна. С доходност от под 4% на годишна база, имота, който сте взели, а го давате под наем, трудно може да бие инфлацията. Да, в момента цените растат нагоре, но като цяло идеята да закупите имот не е просто капиталовата инвестиция, ами е възвръщаемостта на имота, защото цените не могат да растат с тия темпове още 10 години. Нали? Те ще станат тотално невъзможно да си ги закупим. Но за да не говорим за имоти, а да говорим за лостове и за заможност, ако темата с имотите ви е интересна, имам цяла поредица на тази тема, може да изгледате в канала ми. На практика, инфраструктурата, която предлага най-голям лост, е компютърния код. Милиони дигитални войници следват неотлъчно вашите команди по 24 часа на ден, нямат нужда от повишения или поощрения, конкурират се глобално и най-важното за един лост, всеки следващ лев приход буквално не ви струва почти абсолютно нищо. Тоест има огромна асиметрия между разход, както финансов, така и времеви, и приход. Сега въпросът е как така? Нека да ви дам пример. Колко струва на YouTube това видео да стигне до вас? Най-вероятно почти 0. Така че да можете да пишете компютърен код е огромен лост. Днес с ChatGPT ще става все по-лесно и все по-достъпно да си говорите с компютрите. Писането на компютърен код, реално погледнато е да караш една машина да прави едни неща. Много тъпанарски казано, но това е писането на компютърен код. Да накараш робот да върши нещо. С ChatGPT много скоро всеки един от нас ще може да кара всякакви роботи да вършат всякакви неща и затова има все по-малко търсене за програмисти и затова, ако се учите да пишете компютърен код, за да станете програмист, за работите за някой, то трябва да сте много добър програмист, иначе ще имате проблем. Тук идеята е да се научите да пишете компютърен код с ChatGPT, за да можете да създавате идеи и много лесно да ги реализирате буквално самостоятелно в онлайн пространството.
Това би ви дал огромен лост, би ви струвало никакви пари, тъй като съм убеден, че има множество онлайн, почти безплатни, да не кажа безплатни курсове по въпроса и ще ви даде огромен лост и огромна асиметрия, за да може тези войници компютърни да заработят за вас. Ако все още не ми вярвате, че компютърният код е някаква супер сила, не знам дали сте чувал за The Magnificent 7, това са 7-те най-големи акции на S&P 500, това е на американската фондова борса, най-големите акции. Тези акции имат пазарна капитализация в момента 32% от американската фондова борса, т.е. 1/3 от най-голямата фондова борса в света се държи от 7 компании. Apple, Microsoft, Alphabet, Amazon, Nvidia, Tesla и Meta. Все технологични компании. Все компании, които се занимават с едно нещо – компютърен код. Друг вид компютърен код, който вие може да създавате и който дава лост, въпреки че е едно ниво под това, което ви казвам, има по-малък размах, освен ако не сте Mr. Beast, но също изключително добро е, пример, това видео. Колко ми струва, за да достигна до вас през YouTube в момента? Колко струва на YouTube това видео да достигне до вас в момента? Може би буквално 0. На мен ми струва времето, което съм вложил, за да измисля сценария, да го кажа пред камера, да го обработя и да го кача в онлайн пространството. Така че времето, което съм вложил аз и моят екип, на който съм изключително благодарен за създаването на това видео, е разхода за това видео. Но дали то ще достигне до 10 000, 100 000 или 1 милион или 10 милиона гледания, на мен не ми струва нищо повече. Това е лост. Това е робот, който работи докато спя. Това е идеята на лоста и заможността. Нещото да работи докато вие спите, докато сте на ваканция, докато не се занимавате с него. Това е идеята на лоста. Това е идеята на асиметрията. Аз спя, вие гледате, аз съм по-добре. Благодаря ви, че гледате. Шегата на страна, друг подобен лост би била да напиша книга. Или вие да напишете книга. То тогава отново вложният труд в началото, измисленето на темата, редактори и така нататък е времето, което вие бихме вложили в тази книга. Но доколко души ще стигне тази книга, тя може да стигне до целия свят. Огромен лост. Огромна асиметрия. Това е асиметрията на пасивния доход. Това е заможността. Заможността е да имате тази книга, която се продава. Колкото повече се продава тази книга, толкова по-богат, толкова повече пари натрупвате вие, но под формата на заможност. Тоест, вие сте спрял да работите, книгата продължава да се продава. Това е разликата между богатия и заможния. Богатия работи за пари. Заможния работи да създаде актив, който носи пари. Книгата, YouTube видеото, персонала, който работи за вас. Малкият частен бизнес. Все видове лостове, все различни начини на неща, които ви дават размах на вашата преценка. Защото до момента разбрахме, че ние можем да направим много неща. Можем да направим частен бизнес, можем да го скалираме, можем да се учим да програмираме, можем да правим YouTube видеа, можем да пишем книги, можем да инвестираме капитал, можем да правим всякакви неща. Сега въпросът е кое от тези неща да правим и кое от тези неща да не правим. Това е много, много важно нещо. И това е вашата преценка. И това е вашата преценка, която зависи от натрупаната ви мъдрост. Колкото повече натрупана мъдрост притежавате, толкова по-добра преценка ще имате, така че да изберете кой от тези лостове да му кажете да и на кои останали всички лостове да им кажете не за момента. Затова заможността изисква мъдрост и изисква преценка. Колкото по-мъдър сте, колкото по-правилна ви е преценката, колкото повече опит имате, толкова по-правилен избор ще направите, толкова по-правилен лост ще дръпнете, толкова по-заможен ще станете. Simple like that. Защото ако сте мъдър и разполагате с време, което е много, много важно за 8 чудо на света, то неминуемо ще постигнете огромен резултат с малки усилия. Защото ако сте мъдър, вие ще се насочите към изключително значим проблем, който да решите за обществото. Колкото по-значим проблем започнете да решавате за обществото,
толкова по-заможен ще станете. Защото толкова на повече хора вие ще решите проблема от една страна. И от друга страна, колкото по-голям е хоризонта за развитие пред индустрията, която изберете, толкова по-заможен ще станете. Защото заможността изисква време за натрупване спрямо сложната лихва. Тоест мъдрост, преценка, решаване на възможно най-голям проблем за обществото, дълъг хоризонт, индустрия с дълъг хоризонт. Ако днеска вие учите да ставате програмист, да работите за някоя аутсорсинг компания, правите грешка. Това беше за преди 15 години. Сега, ако се учите да програмирате, ще трябва да е за нещо друго, защото това ще спре да работи до няколко години. Мъдрост, преценка, заможност. Така че заможността изисква преценка, изисква голям проблем за обществото, изисква дълъг хоризонт, изисква ефтино репликиране на продукта. Netflix, YouTube, доставят ви го това видео. Е така, за почти нула. Комбинирате ги всичките тези неща и ще станете възможно най-заможен. Колкото по-добре може да ги комбинирате, толкова по-заможен ще станете. Вселената не лъже, математиката не лъже. Комбинацията от тези неща ще ви донесат заможност. Вашето умение да ги комбинирате, знанията ви, те ви донесат различни нива на заможност. И сега, след като изброихме всички тези видове лостове и възможните заможности и си помечтахме как ще станем следващия Джеф Безос, ще сме една от Magnificent 7 следващите компании, нека се върнем в реалността. Най-вероятно по-голямата част от вас работите на заплата. Как може вие да станете заможен? Първо, като увеличавате лайфстайла си с 50% по-бавно от прихода си. Това е задължително. Това ще ви помогне какво? Да натрупате капитал. Да натрупате критичната маса, за която стана въпрос в началото на видеото, която работи за вас. Тя ще ви носи пасивен доход, който ще покрива изцяло месечния ви разход. Така че трябва да натрупаме капитал, нали така? А от всички изброени лостове, в един момент, след като сме натрупали капитал, инвестирането на този собствен капитал е най-лесният и най-достъпен начин да станете собственик. Какво искам да ви кажа? И защо собственик? Защото без собственост няма как да печелите докато спите. Няма как да печелите докато сте на ваканция. Няма как да печелите като сте се пенсионирал. Защото не работите. Ако не работите и нямате собственост, как ще печелите? Финансовите активи, които вие ще изберете, ще ви направят собственик. Вашия капитал и чуждият труд ще ви направят заможен. Тоест, натрупвате капитал, инвестирате в правилните активи и тези правилни активи, тъй като са части от някои от тях, са части от бизнеси, ще ви направят собственик и ще ви направят заможен, защото вие ще използвате чуждия труд, чуждото време и вашият капитал. Финансовите активи, разбира се, са един спектър от тях. Собственост не ви предлага всеки. Акцията ви предлага собственост, някои от криптовалути те също ви предлагат собственост. Като цяло, основното нещо в финансовите активи е последния начин. Златото ви пази от инфлация и в години на трансформация на финансовата система, в която ние сме в момента, по-другата седмица изкарваме видео по въпроса. В InvestClub имам подкаст по въпроса. Ние сме в свят, който финансово се трансформира. Златото ще ви докара много по-високи капиталови печалби от просто да ви предпази от инфлацията. Но в годините, когато златото не експлодира по начина, по който експлодира в момента, целта му е да запази вашето богатство. То не ви дава достъп до собственост в чуж бизнес. То има дефансивна функция във вашия портфел. Акциите обаче ви правят собственик в чужди бизнеси. Облигациите пък от друга страна ви правят кредитор на държави. Вие се превръщате в банка за държавите. Алтернативни инвестиции, за които ще стане ясно по-нататък в тези видеа, ви правят собственик в частни компании, а не в публични компании като Apple, Tesla и така нататък. Ви правят собственик в частни компании, които не се търгуват на фондовите пазари. И за тях ще стане въпрос. Криптото пък ви прави спекулант в бъдещето. Имотите ще ви дават сигурност. Тук аз по-скоро се насочвам към акциите, защото при акциите има най-голяма част собственост и има възможност вие да се възползвате от силата на натрупващата се сложна лихва.
Ще си кажете, добре, ама аз имам пари в банката. Нали? Какво за тях? Или пари под дюшека имам. Парите в банката ползват вашия капитал за изгода на банката, а не за ваша. Само погледнете какви са печалбите на банките в България за миналата година и сега си погледнете вашата печалба от депозитите и ще разберете как банката използва вашия капитал за собствена изгода. Депозита, според мен, е възможно най-лошата форма за създаване на богатство. Според мен е много по-лоша от парите в буркана, въпреки че и те са много лоша форма. Ако трябва да направим избор, пари в буркан, пари в банка, злато, златото ги бие безапелационно по всеки един от критериите. Ако някой не е съгласен с мен, моля, пишете ми долу в коментарите. С огромно желание бих направил дори дебат по въпроса с някой от вас или някой друг, който смята, че банковия депозит или парите в буркана са по-добре от златото. Но като цяло, депозита в банка е възможно най-лошия лост, който може да имате, защото парите в банката са всъщност пари на банката, а не ваши. Ще кажете, какво? What the fuck? Как с пари на банката? Ами ако не ми вярвайте, попитайте някой, който е имал депозит в КТБ. Тяхни ли са били парите или на банката? Като цяло банката може да ви даде достъп до вашите пари, но като цяло те са техни пари, докато са при тях. Така че депозита е възможно най-лошата форма на лост. След това са парите под дюшека. Те са форма на лост, тъй като в един момент може да ги ползвате за нещо, но като цяло и двете са ужасна форма на лост. Най-малкото инфлацията направо ги съсипва, банката ще трябва да ви даде достъп до вашите пари. Не се възползвайте от тези два лоста. Аз бих се насочил, ако нямам никаква финансова грамотност, към златото в момента, тъй като ми дава лост да правя това, което правят централните банкери, дори да не разбирам много от финанси, но целта на тази поредица е да ви вкарам по-дълбоко в акциите, в алтернативните инвестиции, в криптовалутите, в облигациите и да видим как да конструираме един много по-интересен финансов портфел, който да ни носи тези 10+ % на година доходност, които ще ви направят заможни и свободни. Това са двете неща, които вие целите, които аз целя за себе си, което аз целя за вас. Ще завърша отново по традиция с Тони Робинс, тъй като той ми е променил изцяло живота и силно го препоръчвам на всеки един от вас. Тони Робинс казва нещо гениално. Финансовият успех без вътрешно удовлетворение е ултимативният провал. Финансов успех без вътрешно удовлетворение е ултимативният провал. Тоест да се правим на богати, без да сме удовлетворени вътрешно, за да навидат хората, за да се направим неинтересни. Защото имаме нужда от външна валидация, тъй като ние имаме нужда от това околните да бъдат впечатлени от нас. Ние искаме да впечатляваме околните. Това означава, че вие, този човек, не вие, този човек не е вътрешно удовлетворен. Повече богатство няма да направи този човек вътрешно удовлетворен. Точно като мен, който знаех, че съм дебел, правих всичко по силите си да не съм дебел, но поради някаква причина си мислих, че с повече лишения, диета и не знам си какво, нещата ще се случват, но трябваше да се промени нещо в съзнанието ми. При богатия и заможния човек е също нещо. Повече пари няма да направят богатия по-щастлив. Повече пари няма да направят богатия по-удовлетворен. Защото богатия има нужда да впечатлява околните. Така че, гонете финансов успех, който ви дава вътрешно удовлетворение, за да не се окаже в един момент, че сте богати, но сте постигнал ултимативния провал. Изключително много ви благодаря, че изгледахте видеото до тук, онези от вас, които го направиха. Моля ви, абонирайте се към канала с камбанка. Това поощрява мен, помага на вас, канала да достига до вас, помага на други хора като вас, до които канала все още не достига, да започне да достига. Или вместо това, пък пишете един коментар отдолу, кажете какво ви е харесало, какво не ви е харесало, дайте ми градивна обратна връзка или ги направете и двете, за да може тази поредица видеа и изобщо видеята, които създавам, да ви дават повече стойност, защото моята цел е вие да извлечете максимална стойност от тези видеа. Защото аз със сигурност за себе си извличам супер много стойност, създавайки ги и структурирайки по-добре и кондензирайки по-добре моите мисли. Аз реално погледнато мисля по-чисто благодарение на тази видеа. Така че до някъде аз съм изключително благодарен на всеки един от вас, който ги гледа и се абонира към канала, защото това ме поощрява да продължавам да ги правя тези видеа,
което на практика означава, че ще продължавам да се развивам и да ставам по-добра версия на себе си, благодарение на вас. Така че, изключително много ви благодаря, че изгледахте видеото до край, абонирахте се, ударихте камбанка, не ударихте камбанка. До следващия петък. Чао от мен, Макс.